Казвам се Антон, 21 години съм. Получих контузия на лявото коляно преди, може би, година и половина. И родителите на приятелката ми препоръчаха Live Hospital, като препоръка ми я дадоха и ми казаха, че това ще е най-доброто място да си направя операция за скъсан менискус и предна кръстна връзка. Занимавах се професионално с спорт, бокс. Когато получих тази контузия, прекъснах тренировките. Когато дойдох тук, операцията, бях много притеснен, не знаех дали ще мине успешно. Казаха ми, че операцията няма да е толкова лека. Впоследствие се оказа и че има и някакви усложнения. Но вече трети месец след операцията се чувствам перфектно. Коляното ми е много добре, в перфектно състояние. И се надявам след още 3 месеца да започна отново да тренирам и да се занимавам професионално с бокс, както бях и преди. Доктор Омер Хайс is the best.